последните години фермерите стават все по-загрижени от сериозните промени в климата. Тежките суши засягат различни страни по цял свят. За Euralis семена, част от решението на този проблем се крие в корените на растението, които успяват да извличат вода и хранителни вещества от почвата, дори и при по-сухи години. Това е причината за създаването на иновативната програма Roots Power. Здравейте! Намираме се в едно от опитните полета на Roots Power. Нашите селекционери на Царевица наблюдават хиляди чисти линии и хибриди, за да идентифицират най-добрите от тях, които издържат на суша и са устойчиви на полягане. В последните години Euralis задълбочи изследванията си по отношение на кореновата система на царевицата. Защо е важно да имаме по-сериозен поглед върху тази част от растението? Причините са две основни. Първата е, че корените осигуряват устойчивост на полягане. Втората е, че търсим хибриди, които издържат на суша. Наблюдаваме, че има голямо разнообразие в кореновите системи на различните растения и между различните хибриди. И сме виждали в миналото, че има наследственост при този вид характеристики, така че е възможно да усъвършенстваме тези характеристики, да ги селектираме. Ние в Euralis търсим нови гени, участващи в развитието на кореновата система. Намерихме 8 гена, които отговарят на развитието на корена. Имаме гени за дължината на корените или за броя на вторичните корени. Следващата стъпка за подобряване на прецизността на изследванията е да моделираме кореновата система, използвайки компютърен модел, и по този начин да преценим как най-качествено да подобрим генетиката, предлагана от Euralis в рамките на селекционната програма Roots Power. Дълги, стабилни, първични корени. Наблюдаваме различните коренови системи на хибридите, представители на програмата Roots Power. Нашите учени, нашите селекционери, отбелязват всички типове корени. Имаме основни корени, или така наречените първични корени, които имат тези силни първи главни корени тук. Те проникват много дълбоко в почвата, дори и в необработения пласт. Последните две години в Украйна бяха много горещи и хибридът Сензор, който е представител на концепцията Roots Power, показа отлични резултати навсякъде. Добър ъгъл. Втората характеристика, която е необходимо да има един хибрид от селекцията на Roots Power, е ъгълът на корените. Ъгълът на корените е от голямо значение. Трябва да е 45 или повече градуса спрямо стъблото, за да предпази хибридите от полягане. Една от нашите цели е все повече да популяризираме хибридите, представители на програмата Roots Power, сред фермерите в Полша. И мисля, че до голяма степен успяваме. Например, S-Конгрес, който е пазарен лидер в Полша, също е част от концепцията Roots Power. Гъсти вторични корени. Тук се намираме в чернозем, дълбока и плътна почва. Може да видим, че корените на хибридите Roots Power стигат наистина много дълбоко. Вижте как малките корени стигат до 80 см надолу. Тези малки вторични коренчета абсорбират водата и хранителните вещества от дълбоките почвени слоеве. На по-късен етап всички тези хиляди царевични растения ще бъдат изкоренени, за да анализираме дължината и ъгъла на корените им върху диаграми, които се отбелязват спецификите на всяко растение, както можете да видите тук. Може да видите главните корени, ъгълът и дължината. Измерваме дължината на първичните корени и гъстотата на вторичните корени и власинки. Всички тези хиляди записи, направени от учените, ще бъдат вкарани в компютърна програма, за да се определи кои хибриди притежават най-добрите и устойчиви корени и в какви условия. А след това ще изберем най-подходящите хибриди за селекционната програма Roots Power. Земеделските производители могат само да се облагодетелстват, използвайки разнообразието от продукти, представители на системата Roots Power. Тези хибриди имат по-голяма коренова система и осигуряват възможност за по-добър добив, дори и в изключително сухи райони. Roots Power – мощна коренова система, по-високи добиви. Roots Power – мощна коренова система, по-високи добиви. С Roots Power – по-здрави корени, по-добър добив. Roots Power – здрави корени за по-добър добив. Roots Power – мощни корени, по-висок добив.